Защото президентът е изправен пред една най-лека задача. Той ще трябва да насрочи едни предсрочни избори, които ни чукат на вратата. Това е без съмнение. И трябва да се види тайминга, т.е. как ще протече изборният процес, тъй като нашия изборен процес е затворен в рамките на 2 месеца. От датата на насрочването на изборите до деня на гласуване трябва да са минимум 2 месеца. Следователно, тук трябва да се броят сроковете и да се види дали ще трябва да ходим на избори началото или първата половина на септември, или ще отидем в първата половина на октомври. Във всички случаи по-добре е да бъдат октомври месец. Ако питате мен, най-добре да бъдат ноември месец след американските избори, та политическия ни елит да се понастрои малко за това какъв вятър ще подуха от Атлантика. С шега ли го казвате това ноември месец? Всички са евроатлантици. Аби то на шега, май ще окаже истина. Ние се настроиваме според това какво духа от Атлантика. И разбира се, трудно ще бъде чак ноември месец да проведем изборите, макар че имаш такъв случай. До сега всички забравят, че президента Плевнелиев разтегна една процедура близо 3 месеца. Тъй като е започнат в началото на юни и докара до октомври месец. Така че нашата конституция, член 99, дава тази възможност.